да започнем. Пресконференция на ПФК-БРО е при началото на сезона. Пред вас е изпълнителният директор господин Илко Русев, спортно-техническият директор господин Валентин Гунев и старши тренер на тима господин Александър Томаш. Благодарим ви за интереса. Да се надяваме на един успешен сезон. Първо давам думата на господин Илко Русев за няколко думи, след което ще може да зададете вашите въпроси към съответния човек, който желаете да попитате. Започваме, господин Илко Русев, заповядайте. Добър ден от мен. Днес се събира представител на отбор за началото на подготовката. Първо две думи за изминалия сезон. Нямахме възможност да така пред вас да кажем няколко неща за това, което свършихме през миналата година. Смятам, че така отбора заслужил да се класира на четвърто място в шампионата. С усилията, които бяха положени най-вече от спортно-техническия щаб, отбора придоби един облик, който сме да кажа, че в повечето мачове радваше както ръководството, така и феновете. Успяхме да изградим един гръбнак на отбора, който го запазихме, тъй като и това е трудна част от работата в един клуб. Запазихме основните футболисти и в момента селекцията изцяло беше насочена към това да надградим това, което разполагаме като футболисти, да повишим качеството на отбора и да създадем една вариативност на старши треньора по време на дългия шампионат и дай Боже да играем до края за Купата на България. Остава една горчилка от това, че до последния кръг имахме шанс да завършим трети, което ни даваше и шанс да продължим и да атакуваме класиране за Лига Европа. Не се получи това нещо. Съжаляваме страшно много. Всички бяхме амбицирани, искахме това нещо да се случи. В тая насока бяха насочени усилията по време на периода за селекцията. Доста работа се свърши до момента. Има още да се свърши. Говоря за селекцията. В тая връзка искам да благодаря на най-вече на Валю Грудев и на Томаш, защото тези хора дават всичко от себе си денонощно и работят за този клуб. И аз искрено вярвам, че резултатите при тези усилия, които полагаме, дай Боже, се видят още този сезон. Надявам се това, което пропуснахме през миналия шампионат, да го постигнем. Ще гоним класиране за Лига Европа по всички възможни начини, Купа на България и шампионата. И смятам, че това, което малко ни достигна, за да влезем в тройката, ще успеем тази година така да подобрим нещата и искрено се надяваме, ще гоним цел да вземем медали от следващия шампионат. Това е общо взето. Селекцията не е завършена. Имаме нужда от още футболисти, които да създадат баланс в отбора. Така че това е основното, което мога да кажа. От тук нататък вече ви имате възможността да задавате въпроси. Заповядайте за въпрос, само моля да стигаме на ръка и съответно да не е човек. Заслав, заповядайте. Към вас ми е въпроса. Измина вече годината, вие казахте вашата оценка, но един отбор, който завърши пред нас ЦСКА София, бе допуснан за участие в Евротурнирите. Предната година не беше, промениха явно нещо в техните документи, но миналата година тимът на Дунав Русе излезе с позиция, че този отбор не трябва да бъде част от европейството. Но тази година от Верони чухме някакъв вид оплакване или пък недоволство от това, че ЦСКА София бе допуснат. Има ли някаква позиция на Верони? Вижте, умувахме го и този въпрос. Пред кого да се оплачим? В крайна сметка това е решение, което е взето. Ние не знаем на база на какво е взето. И от УЕФА, и от Българския футболен съюз заеха същата позиция, така че не мислим, че и сме преценили, че няма какво да променим в случая и изчакваме да видим какво ще се случи. Господин Томаш, чухме
казахме целите на ръководството, може да ни кажете вашите лични цели, какви са за новия сезон. Съответно, до момента футболистите, които са привлечени, на кои постове ще се търсят нови напускащи също. Здравейте от мене. Започваме, рестартираме. Целите моите лични са много високи. Но искам едно основно нещо да кажа. Искам да видя този стадион да е пълен. И когато наистина това се случи, тези неща, които господин Русев казва, те ще се случат само себе си. Нашата задача е да работим от днеска неуморно, всеотдайно за клуба, да доразвием игровия стил, да бъдем по-доминиращи, да бъдем по-гъвкави, да не допуснем ние в спортно-техническата част грешки, които допуснахме миналата година. И тогава на базата на тази работа, която искаме да извършим, резултатите няма как да не се случат. Да, футболната е логична игра, но в крайна сметка ние сме длъжни и да си поставим високи цели. Това е. Що се отнася до селекцията за позициите, които търсим? Търсим централни защитници. Дали са един или двама, това ще го преценим по-късно, но това е общо взето в момента, иначе на всички други позиции. Така общо взето сме окомплектовани, но естествено, че ако излезе футболист, който може да дигне нивото и качеството и класата на отбора, след консултации с ръководството ще преценим дали трябва да бъде привлечен. Това е общо взето. Господин Томаш, колко от юношите на клуба ще започнат подготовката? Днеска започва Валю с нас да тренира. Миналата година започнахме с пълната ли с колко? Не. Колко души от тях подписаха с отбора, знаете ли? Освен Никола Гавок, това ще го се сеща. Така. Знам, че винаги ще има нападки от тази гледна точка, затова и в тази насока ще се работи. Още от миналата година имах желание и амбиция да споделя доста неща, но мисля, че вие сами ще го усетите, особено вие. Не е само желание от старши треньора на първи отбор да вземе нож. Трябва да има желание от всички. А вие много добре знаете за какво говоря точно. И се надявам и обществеността, и родителите. Защото ако зависи от мен, аз много лесно мога да оправя нещата. Барерата ще премести още долу. Целта за мен лично е да създадем хора. Хора, които да уважават първо себе си, хора, които да уважават отбора, фенове на футбол, ако не станат футболисти. Хора са ценности. Това е важно и тогава може да създадем футболисти. Има много неща, които трябва да се работят. Това е показателно, но аз съм убеден, че няма как с нужните корекции нещата не се случат. Иво? Имаме един въпрос, но от това, което казахте ми се поражда още един, който е за Юмош, не първо ще ви питам. А тогава на един време наистина да свалим вече бариерата долу, защото е факт, че дори отборите, които се слагат с добра школа в България, не могат да произведат футболисти на средно европейско отбори, не могат да ги проектират в първите системи. Към кой е въпрос? Към вас. Така, създаването е доста голям процес и дълъг процес. Това, което се случва последните 7-8 години с въвеждането на футбол 7, футбол 9, съм убеден, че след като мине един такъв цикъл между 7 и 10 години, ще излязат футболисти. Защото не искам да казвам набор в момента. Имам много, много обещаващи кадри. Ние трябва да ги запазим. Много, но не искам да кажа кой набор. Да не ви породя още един въпрос. Защото когато говоря нещо, ви поражда много въпроси. Процесът е доста сложен. Доста сложен не само спортно-техническа част. Има и фактори, които са субективни и обективни. Вие много добре ги знаете. Много школи, тук до 2-3 години съм убеден, че излязат футболисти. Убеден съм, защото от 6-7 години се работи по този начин. Но 10 години назад, преди тези 6-7. Значи, виждате как се застъпват нещата. Затова трябва да има едно препрокритие. Не можеш да работиш една година по един начин, не става, айде целият отбор навън, вземем нов отбор по друг начин. Даваш един определен период
И след това или береш плодовете, или решаваш, че не се случват нещата и назначават и нови хора, които да работят. Okay. В тази връзка и само да вметна нещо, мое мнение в случая, нещо хубаво, което беше направено за развитието на българските футболисти, правилото от 21 години, нали, нещо изключително хубаво беше зачеркнато. Само за една година. Така че тук нещата не опират само и да се прехвърля отговорността на клубовете, що няма млади футболисти в националните отбори. Тук трябва да се помисли много по-кардинално върху всичко това. Защото ние на драго сърце бихме инвестирали още повече в школата и да развиваме млади футболисти и да им даваме шанс да играят. Господин Томаш, миналото лято започнахте без нито един типичен централен нападател. Сега привлякохте един бразилец, още един футболист, Дениел Бисао, който е с качество и като централен нападател може да използвате на други позиции. Може би, тъй като са по-непознати и за феновете на Верона, и за българските публичност, да кажете някакво думи за тях и дали сте доволен от тяхното привлечение. Това вам че сте, що ми си. Ако не съм, значи няма съм старши тренер на отбора, сега го казвам. Да. Естествено, и аз също искам да благодаря и на Валя Груев тук, човека през цялото време, когато вие почивахте, ние работихме, особено той. Вижте, те са много трудни решения, особено за привличането на централен нападател. От миналото лято казвам, че ние там няма да бързаме. Започваме да работим още от зимата по селекцията. Бяхме наблязали централни нападатели, които имаха по 1-2 гола и за 6 месеца вместо да обероя и купиха отбори за доста пари. Там също трябва да се поработи, защото вижте, никой не е казал хоп преди да скочи. Нещата трябва да бъдат систематизирани. Много е трудна селекцията и това е най-опасното нещо. Но щом са подписали с бюроя, значи сме преценили и сме се опитали да минимализираме риска максимално. Виждате, че привличаме само 4 нови човека за сега. Всички ги знаете. Между другото се радвам, че днеска само в нашия официален сайт излязоха никъде другаре, което е за първ път 1-0 за нас срещу вас. Това означава, че клуба започва да работи по начин, по който трябва. Семейството, което миналото лято се опитахме да изградим, е по-здраво. Имаме си ги проблемите, но си ги решаваме вътре. Беро е жив, Беро иска да се развива, Беро иска да достигне отбора, иска да достигне клуба. Това ми е желанието. За качеството на футболиста мисля, че не е момента сега, защото има адаптационен процес. Дано да успеем и ние да го съкратим максимално бързо, за да може да ги активираме така както тези футболисти, които от миналата година. Защото естествено нов отбор, нов начин, нови изисквания, начин на игра, стил, колектив, отдаденост, много неща. Господин Русев, да използвам присъствието ви тук. Докъде стигна проекта с Минел Раднево? Ще бъде ли подписан договор? Ще води ли Иван Гаджев този отбор? Говорихме си с Валю Грудев преди да влезем в тази стая, че сигурно някой ще зададе този въпрос. За съжаление не мога да ви дам точен отговор в момента. Искрено се надявам другата седмица да има някаква яснота. Има някои административни неща, които не са уточнени в момента. Нашето желание това се случи. Инициативата е излезна от нас. Точно поради тази причина да дадем шанс на най-добрите наши юноши да поиграят мъжки футбол, да понатрупат опит и евентуално да се върнат по-силни в Бероя, тези, които докажат, че притежават качествата. Имаме го това желание, но няма как в момента да ви кажа точен отговор. Нека да изчакаме другата седмица. Желязко! Ще има ли играчи на проби или ще продължи практиката директно да идват играчи да подписани договори и има ли оферти към футболисти на Берое, чат Педро Ожино, тъй като разбравим, че не са минали пребеди, означава, че към момента играч на Берое или има оферти към него? Предполагам, че към мен е този въпрос. Сега да ви кажа нещо честно, играчи на проби, които имат самочувствие, че са добри футболисти, почти невъзможно да дойдат.
Сега най-добре за нас действително да дойде един футболист, да го видим една седмица, да преценим доста от неговите качества и така нататък, не винаги се случва. На този етап няма да дойдат играчи на проби, освен ако не се променят обстоятелствата в следващите дни и не изникне нещо. Играчите, които в момента наблюдава спортно-техническия щаб за позицията централен защитник, така ги търсим веднага да подпишат договор. За Педро Елженио, той има договор с Берое и следващия сезон. Футболиста на Берое няма никаква оферта и никакви разговори с клуба относно неговата евентуална продажба. Много нашумя това нещо. Беше голмайстор на отбора през предния сезон и така нататък, но към този момент така аз се надявам, че той ще остане футболист на Берое, тъй като мина достатъчно време и в момента няма никакви разговори на тая тема. Така, той има нужда още от възстановяване преди да започне нормална подготовка. Най-вероятно ще така го изпратим на рехабилитация една седмица и ще се включи в тренировъчния процес на Берое. Други въпрос, колеги? Господин Томаш, по принцип в един български отбор най-трудното е да надградите, започвате втората си година, втори сезон. Ще успеете ли да надградите на база миналогодишните резултати, най-вече миналогодишното представяне на отбора? Питате за мнение или дали ще се случи? И вашето очакване, разбира се, дали ще се случи. Хубав въпрос, за което благодаря. Това е най-важното да се надгражда. Една година, с която имахме така лакатушна, доста добри игри, след това имахме разочароващи игри. Естествено, че опита, световният опит, показва, че начинът, по който в момента клуба и аз, който следвам, с надграждане постепенно, с избистрене на състава, с избистрене на стила и начин на игра, е правилния. Вярвам в екипа си, вярвам в ръководството, вярвам в себе си, вярвам и в футболистите. Имаме всички предпоставки. Естествено, има и скрити камъни. Една година премина, където имаше моменти, в когато се разклащаше кораба, но успявахме да се стабилизираме. Вярвам и надявам, че ще може да надградим. Искам го и за това работя. Друг въпрос, колеги. Ако нямате такива, ви благодарим. В 7 часа първата тренировка ще бъде на стадион на спортна база Берое, стадион Локомотив. Знаете много добре, на главния терен. Ще очакваме там, имате мисля, че достатъчно време. Така че благодарим ви още веднъж. Само да допълним, че ако искате да присъствате на тренировката, понеже доста време има, около 7 часа, най-вероятно ще започне по-рано. Да, възможно да започне малко по-рано. Тече половин час по-рано най-вероятно ще започне. Така че, благодарим ви, очакваме там. Всичко.